Здравейте, аз съм професор Колев, ректор на Висшето транспортно училище Тодор Каблешков и искам да споделя с вас някои важни моменти от дейността на нашия университет. Висшето транспортно училище Тодор Каблешков е академична институция, която гради 92 годишни си традиции с авторитета и признанието на своите възпитаници, с националния и международен престиж на своите преподаватели, с изследователските постижения на своите учени, допринесе за развитието на транспорта и транспортното образование. Мисията на ВТУ Тодор Каблешков е да бъде интердисциплинарна академична институция, основаваща се на богати и исторически традиции, професионализъм и новаторство, за изграждане на специалисти с високо квалификационно равнище, способни да развиват и прилагат научните знания във всички аспекти на сухоземния транспорт, при съчетаване на образование, научни изследвания и възпитание в духа на съвременните национални и европейски ценности. Висшето транспортно училище Тодор Каблешков е държавна институция за висше образование с 5-годишна институционална акредитация с решение от Националната агенция за акредитация и оценяване от 15 януари 2012 година. Внедрена система за управление на качеството, сертифицирана по стандарта ISO 9001-2008, ВТУ Тодор Каблешков е един от предпочитаните български университети за подготовка на инженери и икономисти за транспорта, провеждащ обучение в образователно-квалификационните степени бакалавър и магистър, както и в образователната и научна степен доктор за сектор транспорт и транспортна инфраструктура с професионална реализация във всички сфери на сухоземния транспорт, транспортното машиностроение, телекомуникации, осигурителна техника, логистика, строителство, енергетика, управление на транспорта. Висшето транспортно училище Тодор Каблешков е основен център за обучение и иновации. Важна част от академичната ни политика е стимулирането на научните изследвания, популяризирането на тяхната резултатност и поощряването на приложението им в науката и практика. ВТУ Тодор Каблешков извършва научна и научно-приложна дейност по основните експлоатационни и инфраструктурни направления в съвременната транспортна наука, след дипломна специализация и професионална квалификация на специалисти с висше образование. Също така, Висшето училище финансира голям брой научно-изследователски проекти с непосредствено приложение в учебната работа и практика. Значително е участието в разработването на международни изследователски проекти, финансирани по рамковите програми на Европейската комисия. По програма за насърчаване и развитие на професионалното обучение в Европа Леонардо да Винчи, по Европейската програма за студентска и преподавателска мобилност Еразъм, по Европейската програма за научно-техническо сътрудничество КОСТ, по проекти Фонд научни изследвания, проекти финансирани от Националния иновационен фонд, научно-изследователски проекти, финансирани чрез сключени с заинтересовани организации и други. ВТУ Тодор Каблешков е организатор и домакин на Международна научна конференция «Транспорт», която събира изследователи в областта на транспорта и висшето транспортно образование от цял свят. Издава научното списание «Механика, транспорт, комуникации» и младежко издание «Млад форум». Екип от преподаватели и студенти от факултета по телекомуникации и електровъзавеждане в транспорта внедри проект за производство на електрически базирана кола. Целта проучването бе да се изработи, сглоби и тества прототип на модерен електромобил, прилагайки съвременни технологии за енергийна ефективност, с цел да се увеличи пробегът на автомобила. Друг съвременен и иновационен проект в сферата на транспорта с участието на Висшето транспортно училище Тодор Каблешков и Техническия университет София бе реализацията на GolfCar. Приносът от страна на нашите изследователи и специалисти бе осъществяването на електрозадвижването на кара. Важен приоритет в международната дейност на ВТУ Тодор Каблешков са връзките с близо 60 чуждестранни академични институции от цял свят, които включват разработването на съвременни научни проекти и учебни програми, обмен на студенти и преподаватели, пряко участие в организирането и ръководството на научни форуми. ВТУ Тодор Каблешков е асоцииран член на Университетската агенция по франкофония АЮФ, а нашите учени и преподаватели са членове на международни организации и активни участници в редица международни научни форуми.
Възможностите за обучение, които нашият университет предлага, са илюстрирани чрез разнообразието на специалности и образователно-квалификационни степени с предизвикателството за активно участие в научно-изследователски проекти и мобилности по европейски програми. ВТО Тодор Каблешков провежда обучение в две основни области на висшето образование – социални, стопански и правни науки и технически науки, и 7 акредитирани професионални направления в образователно-квалификационните степени бакалавър, магистър и в образователната и научна степен доктор, съответно икономика, машинно инженерство, електротехника, електроника и автоматика, комуникационна и компютърна техника, транспорт, корабоплаване и авиация, архитектура, строителство и геодезия, общо инженерство. Представените специалности са разпределени в 4 основни факултета, а именно Факултет по транспортен мениджмънт, Факултет по комуникация и електроразреждане в транспорта, Факултет по техника и строителни технологии в транспорта, функционален деканат, студенти, докторанти и специализанти. При обучението във ВТО Тодор Каблешков се прилага Европейската система за натрупване и трансфер на образователни кредити, на завършилите се издават държавни дипломи и европейско дипломно приложение. Също така, ВТО Тодор Каблешков притежава университетска харта, която дава възможност за студентска мобилност и участие в програма Еразъм с цел обучение в над 30 академични институции и партньори от Европа и стажове в чуждестранни институции и партньори за провеждане на практика. ВТО Тодор Каблешков оказва подкрепа на своите студенти и ги подпомага, давайки им възможност за студентско кредитиране от банки, стипендии за успех, евростипендии за успех и специални стипендии, специални облекчения на студенти и награди, платени стажове. Центърът за кариерно развитие към Висшето транспортно училище Тодор Каблешков се грижи за по-добрата реализация на нашите студенти и активно поддържа връзката между бизнеса, академичните среди и студентите, ориентира младите специалисти в професионалната им реализация, както и изпълнява функциите на ефективен партньор на работодателите при подбора на студентите за стажантски позиции и работни места. За тези, които биха искали да повишат своята квалификация, Центърът за следдипломна квалификация предлага обучение на специализанти за повишаване на тяхната квалификация, както и организира специализация на български и чуждестранни граждани с висше и средно образование, а също така извършва консултантска и издателска дейност. Нашият информационен център осигурява условия за активна дейност и изследване в областта на информационните технологии за преподаватели, докторанти и студенти, качествено развитие на системата за електронни комуникации, внедряване и поддържане на лицензирани софтуерни продукти, обновяване и модернизиране на компютърните ресурси. Библиотеката на ВТО Тодор Каблешков се съхранява и предоставя за ползване научна, учебна и справочна литература за нуждите на учебния и научно-изследователския процес, а издателството ни развива своя профил в областта на научно-теоретичната литература, учебници, учебни помагала, научни и рекламно-информационни издания, академичен вестник. Предизвикателството пред ВТО Тодор Каблешков е реализацията на оперативната програма Транспорт и транспортна инфраструктура, която е с най-голям бюджет измежду 7-те оперативни програми на България, като се очаква за периода 2014-2020 година средствата по нея да бъдат около 5 милиарда лева. Сред целите на програмата са развитието на железопътната и пътна инфраструктура, както и интермодалните превози, включително на метрополитен София. Благодаря за вниманието.